Това е положението. Марина, лайфовете не Добре. се получават нещо. Трябва да приемем ситуацията такава, каквато явно има много саботажи и саботьори и сама саботирам този лайф. И дано вече на кой четвъртия път да бъде всичко наред. Следващия път лайфа да бъде лайф, а не на... Дано. Здравейте, скъпи приятели! На запис сме днес отново. Може би вече сте разбрали те, които са очаквали да се видим на лайф. Не сте ни видяли. Затова сега ще ни видите на запис с Марина. Марино, записваме, така че Подписваме, да. започваме. Здравейте, мили родители! Днешния запис, днешната ни среща е посветена на темата ритмични движения, защо ги използваме, как ги използваме, на кого и как помагаме. Решихме да направим този разговор, защото получаваме сходни въпроси от вас и използваме тази възможност да отговорим на тях. Гери, един от много честите въпроси, които ги вълнуват родителите и специалистите, е Мгм. всъщност какви затруднения сме успели да решим, използвайки ритмичните движения като метод на работа. Ах, любим въпрос. Имам усещането и вътрешния порив да кажа всички. Едва ли имам някакъв казус, някаква ситуация, някакво предизвикателство, с което да не сме работили през ритмичните движения. Но най-често прага ни прекрачват родители с деца, които преживяват много силен стрес при силни шумове, не могат да се самоуспокояват, да се саморегулират. Деца, които трудно се адаптират в нова среда, било то детска градина, било то ясла, било то детска площадка. Деца, които трудно общуват, трудно комуникират, както и възрастни, разбира се, в това число. Трудна адаптация, го казахме, нощното напишкване, изпускването през деня след една вече възраст, която не би било редно децата да се изпускат. Това е примерно след петата годинка. Дечица, които срещат трудности и предизвикателства в ученето, концентрацията на вниманието, хиперактивност, някаква форма на хиперактивност или самата хиперактивност с дефицит на внимание. Трудно овладяване, както казах малко по-рано, и на емоциите. А, Много често са се обръщали родители към нас и сме се справили с паника атаки пред децата, с нощните терори през нощта, обсесивно-компулсивни такива симптоматики, с които също сме работили. Палитрата е деца, които много често боледуват. Палитрата е наистина много богата и смея да кажа, че няма да ни стигне един лайф, за да изброим всички онези прекрасни дечица, на които сме помогнали и техните родители. Мгм. Ако мога да обобщя и да добавя, това са всички от тези семейства, които са разтревожени поради някаква причина, сякаш са търсили възможни обяснения, не са ги намерили и сякаш на детето нищо му няма, но всъщност родителите виждат, че нещо не се случва точно както а, се очаква. И Да, всъщност както и движения самите дават тези родители, пътища. как преживяват всичко това, много вероятно е те да преживяват нещо, което детето дори да не си дава сметка. Това да е по-скоро някакъв тяхен вътрешен конфликт или тяхно вътрешно предизвикателство. Така че, да, ние работим паралелно и с подобни прояви и предизвикателства и при възрастните и при дечицата. Да. Друг много чест въпрос е защо точно по този начин успяваме, защо точно този метод използваме. М. Ах, любим въпрос. Тези първични рефлекси, откакто нахлуха в живота ми преди 10 години, не са го напускали и съм благодарна, че не са го напуснали, защото наистина виждам колко много знания, умения и колко много живота ми се промени, моя на семейството. Първичните рефлекси всъщност са като, обичам да казвам, като невидими стражи, които се грижат за нас още от момента на нашето раждане. Те са едни автоматични реакции, които
към някои такива външни, автоматични определени стимули от външната страна, например като докосване по буската и бебето се обръща да засучи, или пък погалване на кръчето и то съответно свива своите пръчета. Но защо е толкова важно да разберем и да работим с тези рефлекси? Това е въпросът, защото те са основата, от която поникват всички наши умения. И когато тези рефлекси не са интегрирани, се създават пречки за пълноценното развиване на централната нервна система. Работата върху интегрирането всъщност на тези рефлекси е ключова. Ключова, защото ни позволява да създадем връзката между малък мозък и кората и невронните мрежи, които се формират през първите години от живота, така се поставят като основи на къщата след една добра поставена основа. Те са и как да кажа, стените на къщата. И създава стабилност и устойчивост за едно по-нататъчно строителство, така че къщата да бъде здрава, стабилна, а не килната на една страна. Всъщност, те позволяват на детето да развие волеви контрол и постоянство, което е в основата на успешното обучение и най-вече на нашето социално взаимодействие и начина, по който се чувстваме свързани с света. Разбирайки, всъщност, работейки с първичните рефлекси, ние не само помагаме на децата да израстват в физически здрави и координирани деца и личности, но всъщност им даваме едни ключови инструменти в развитието им, като в цялостната им личност, като онези, които ще са можещи, справящи се, дейни, успешни хора. Yeah. Това е голяма любов към тези първични рефлексии. И колкото и да се опитвам да бъда така по-обрана, защото нямаме никога време, заговаряйки за тях, наистина вярвам, че в основата на това ние да живеем пълноценен живот стои това, до каква степен те са интегрирани, до каква степен сме им позволили да се проявят, да преминат през своя пик, за да могат след това да притихнат и да се интегрират в висши постурални или да си вършат работата по друг начин, но не и да саботират. Точно така. И всъщност нещо, което много вълнува родители и специалисти, и това е нашия трети въпрос, на който ще отговорим днес, е как родителите да разберат, че детето им има задържани първични рефлекси или специалистите, които работят с дечица, как да се ориентира. Това е любим мой въпрос. Да, ти ми каза, че го задават много често и е важно да му обърнем внимание. На нашите обучения ние точно това даваме на родителите. Маркери, как да разбират и да диференцират защо детето се държи по този начин, защо седи така, защо когато му кажем, че не трябва да шава на стола, то ни прекъснато шава, все едно като шило в турба. Каква е основната причина? И това правим, даваме тези знания по време на нашите обучения но най-важното е, че даваме и турбичка с техники за справяне с тях, така че детето да се почувства наистина свързано с себе си, със своето тяло. Важно е примитивните рефлекси да са интегрирани, а пък постуралните да са добре овладяни, за да може детето да създаде тая основа за учене. И когато имаме едни добре овладяни постурални рефлекси, по-висши, нали, означава, че сме формирали една добра база за развиване на едно съзнателно движение. Знаем, че едно дете е готово за училище, или ако не знаем, нека да го споделя. Едно дете е готово за училище, когато може да седи мирно, да задържи вниманието си, да използва молив, да следи с очи, без да губи реда в страницата, да следи дъската и след това да може да прехвърли информацията в тетрадката, без това да му отнема огромно усилие. Физическите качества всъщност са свързани с владеенето на двигателните умения и постуралния контрол. И ако едно дете няма зрялост, когато започне училище, то ще среща затруднения и то ще среща саботажи във всеки един миг, в който иска да бъде концентрирано, иска да покаже какво може и какво знае. И ако все още до някоя степен първичните рефлекси не са интегрирани, а пък постуралните рефлекси не са добре развити, тогава всъщност съзнателното движение и функциониране ще бъдат доста компрометирани. И какво можем да забелязваме? Ще забелязваме трудност при задържане на стойката, прием в едно изправено положение, когато детето се движи. В повечето случаи ще бъде изгърмено или изкривено. Много често това са деца и с сколиоза. Трудно ще запазват баланс при ходене. Много често децата ходят на пръсти.
с определени неинтегриран рефлекс. Трудност при седене на едно място, както казах, имат неправилна стойка на седение, нали, някаква такава, или пък да лягат на едната си ръка, на другата, или да подпират главата, когато са седнали на чина. Проблеми с координацията и двигателните умения, могат да се губят в пространството, трудно да се ориентират в пространството. А движението на очичките от ляво надясно, без да местят главата, всъщност е доста затормозено, то е жизненно важно за това детето да се научи да чете и да може да чете. Координацията, око, ръка също, което са пък изключително важни за писането. Това са дечица, които трудно се организират. Трудно организират работния си процес, учебния процес, играта трудно организират. Децата с неинтегрирани рефлекси се справят доста трудно с емоционалността си. Те са емоционално нестабилни и много трудно успяват да овладяват импулсите. И затова са много амплитудни понякога тяхните състояния. Избягват четенето, писането. Много често рисунките са им незрели, много мънички фигурки, разпръснати примерно в целия лист, без никаква центрираност. Имат неправилен захват, хващат така химикала или така, или пък включват всички пръсти. Виждали сме и много други странни захвати, които не мога да си обясня как им лесно да пишат така. Това са деца, които ще избягват спорта или избягват спортовете и всички активни дейности. Трудно се социализират, трудно се адаптират в нова среда, трудно създават приятелства. М, Какъв друг маркер, Марина, може да кажем? Липсата на мотивация и да довършват нещата. Много често и симптоматиката за една дислексия, като обръщане на цифри, букви при писането, объркване ляво и дясно и всичко това, което сме виждали като трудност в обучението. Това са деца, които може да не спират да тичат, да имат нужда постоянно от едно движение, но то е много често хаотично движение или ако има някакво целенасочено, те го правят много бързо. Прекъсват учителката, отплесват се. Това са деца, които по време на разговор, както говорят по темата в един определен, могат да започнат да говорят коренно различни неща, които нямат абсолютно никаква връзка тук и сега с разговора. М, Още един много важен маркер е липсата на емпатийност при такива деца, на сетивност за чувствата и нуждите на другите. И много често това са дечица, които, и възрастни, разбира се, които могат да навлязат в личното пространство на другия, да се бутат, да се блъскат, да имат едно реактивно, едно неосъзнато движение, една стихийност в поведението и в движението. И повярвайте ми, не го правят нарочно. Те просто толкова могат. На тях много им коства да се справят с която и да е житейска задача, с каквото и да е предизвикателство, защото мозъкът през цялото време търси да компенсира незрялостите и за тях е много сложно да бъдат повече тук и сега. Може би съм пропуснала някакви маркери, затова можем да поговорим допълнително по време на нашите обучения. Ще получате наистина много знания в тази област. Наистина много маркери посочи и вярвам, че ще бъде полезно на голяма част от хората, които ще видят това видео. Ако има неотговорени въпроси, нормално е да има такива, пишете в коментари и ще отговорим на всеки един коментар, на всеки един въпрос, тъй като е важно за нас да разпространяваме този метод, да се помага на децата и семействата по един лек начин. И в Да. този ред на мисли, всъщност, когато изработваме програма за дете, което е доведено при нас на консултация, ние даваме упражнения и на родителите, тъй като когато се успокои нервната система, когато се успокои психиката на родителите, това автоматично се предава и на детето. Всички ние сме свързани помежду си, предава се тази емоционална енергия и психична. И е много важно цялото семейство да бъде включено в този процес и резултатите наистина са прекрасни. Да. А, Гери, да съобщиш на хората кога е нашата следваща група, нашето Да, да, следващо да. обучение. Да, аз м, имам удоволствието да ви поканя на поредно наше обучение а, в училищна готовност към програма RMTI, което ще се проведе на 13 и на 14 юни
тази година, не до година. Точно след около месец, скъпи приятели. Това е обучение, което за мен е много преживелищно, в което аз също си позволявам да работя с себе си, да се наслаждавам, да помагам още повече на това да се свържи тялото ми с мозъка и да бъда още по-полезна за света, когато съм полезна на себе си. А, Какво ще ви помогне? Ще ви помогне това обучение първо да разберете кои са основните саботьори в децата, а защо не и в нашите, нали, в нас самите. Ще ви дадем маркери за това, както и знания, какво означава поведението на детето и как вие да се справяте с това поведение на детето, така че то да бъде още по-свързано с света. И какво стои за всичко това? Ще говорим, ще конферираме, ще тестваме първични рефлексии, ще ви даваме много опитности как да прилагате движенията, ритмичните движения. Ще говорим защо ритмичните движения наистина лично за мен са много силни движения, които помагат бързо тук и сега. Затова влезте в сайта gerganamarkova.com, намерете училищна готовност обучение за 13-14 юни и се запишете, ако сме предизвикали по някакъв начин вашето любопитство и желание да станете част от нашата група, да станете част към общността, работа с първични рефлекси за един по-достоен, по-лек живот. Не казваме, че е лесен живота, но идеята е как преминаваме през трудностите с лекота или с много сериозни предизвикателства. Къщичката ни ще се полюлее или ще остане ли стабилна, или при най-малкото нещо винаги ще се килва. Заповядайте. Заповядайте или просто ни се обадете на телефона в сайта за повече информация. Ще се радвам да имаме тази споделено с вас. Благодаря ви много. Благодарим ви. Пишете коментари, ако имате още въпроси и до скоро. Да, пишете ни, мили родители, пишете, задавайте въпроси. Ние с Марияна ще отговаряме. Може да не ви отговорим веднага, но винаги отговаряме при първа възможност. А това да сме полезни и да сме в тази взаимност е много важно за нас. Благодаря ви за вниманието. Още веднъж имайте усмихнат ден. Чао!